Уважаеми дами и господа, каква е диагнозата тези, които слушат Пайнера, музикалната индустрия? Няма значение какъв е жанра, за да няма интриги. Обидни, че всеки има право да слуша каквато си иска музика. Стига звуково да се съобразява по някакъв начин спрямо хората. Пътна безопасност. Аз бях Антони Найденов. Но ще ви попитам и още едно нещо. Каква ви е диагнозата в боя на филм, спрямо като гледате много филми, спрямо чужестранните филми? Това е много хубава тема. В моето студио Freehand в момента, седнал съм на едно място. Какъв начин ли? Еме така, свободно. Но ми е чудно каква е диагнозата. Но същевременно ще попитам, какви са диагнозите на тези, които играят компютърен игри постоянно, с диагноза и без диагноза? Това са две страхотни теми с продължението. Благодаря за вниманието, аз бях Антони Найнов. С заболяване, обаче ви кажа, но нещо съм го изчистил на 90%, така че за 10 лева бавно развиваш спрямо, че бях нацелен светкавично от правосъдието, европейското правосъдие за неплащане, означава, че има проверка отново, защо са крили данните, моите данни, да предполагам, че на други хора са крили данните и са ги трили в социалните грижи и политика спрямо изплащането на който ми е от 19.